семейство. Тук ще има и кумове. Ма ние ще извикаме кумите на бела престилка, не на червинки ли? Ники, много ти е малък килима. Достатъчен е. Айде кумовете, ако обичат. Кумовете, ако обичат. Чакаме, спреди. Ники, то трябва бутна. Кому до тук. Аз ще не питам, аз ще не питам. Ало, кумовете! Ало, кумовете! Куме! Бе, стига, какво се снимал, бе? Ники има специална изненада за кумовете. Заради той, нека да видим официалната част. Ники, какво ще направи сега? Ще режеме ленти като Бойко Борисов. Микрофон е насреща. Да, господин помощник. Благодаря на оркестъра. А сега по традицията Медал Сон да посрещнем, дами и господа, момент. Нека станем на крака и приветстваме младото семейство и тяхните кумове. Аплодисменти! Аплодисменти! Ако обичаш малко да ступите до тортата, да я видят малко слоня, благодарим. Режисьор Русел, заповядайте мило семейство, първо вие. Благодарим. Благодарим на оркестъра. Елена, избири се една мома, която ще обида платното по тебе, да е следващата бунка. Аплодисменти! Отстъпи платното, тя да го събира. Хайде ама сега. Момчета, една лека тракия, защото свекървата ще захранва новия член в семейството. Лека тракия. Ако обича и таткото. Първата хапка естествено за новия член в семейството. Свекървата ще захранва болката, да слуша, да бъде умна, разумна. Моля аудиторията да следи малко дансинга, защото режисьорите не могат да заснемат най-веселите част. Те ме захрани много сладко. Сега и синчето. Виждаме тук, че най-големия селък е за него. Там е редени салфетки, брат. Благодаря. Младото семейство иска да се обръщат гръб към
Кръв към мен. Кръв с... Ники, не е гърб на теб. Гърб в гърб двамата. И не така, не така, не така. Сте там, там застани. Ти така. Това е истината. Нема, с кръстонцето трябва да застанеш. Сега да питата. Ете комата. Дай питата отгоре на младоженика. Фанете питата двамата. Дай питата на знахата. Ало! Свали малко гарда. Свали малко гарда. Гори, шири му гори! Браво! Браво! Ето е Трайс. Жената е шефка. Къде е глава с Кибовски? Сега! Всичко е нормално. Букета! Ало! Ало! Кой ще пренести е болни? Сега ще... Сега, това ни говоря. Дай болните. Ники, не е така. Дава са по един балон на гостите и тези когото си го изтегли. Те ги стигли по един балон. Разбираш? Да си жива и здрава, обещава да има много деца. И наистина ще ги има, защото Роман едно и ще има много деца. Моля, четеш! Ало, добро утро! Обещава да ти нося закуска в леглото. Моля, четеш! Жена ти обещава да ти носи закуска в леглото. И много деца ти си направо принц. Заради той не на тек пак. Да, на тек съм на близо си дава. Обари да режеш торта, айде. Това е бещен живи здрав. И аз сега се обрете малко съвместно и напусне малко аудиторията да дойдат официалната част за тортата. Ако обичате малко по-настрани, ако обича началника, след това букета. Фани! Ела тука, ела. Фани му ръката отгоре. Искам да направиш прорез отгоре додолу. Оркестър! За ваша... Където ме дел Барса Стимос, Кара Лолем, Амарот Дилопе, ако че и туме. Жинен, това е, давай надолу, давай надолу, давай надолу, давай надолу. Де скам се? Маква! Браво! Стига, нормално! Където ме дел Барса Стимос. Здраво, цялото маршрутото! Под коло, стои си къде е торта! Ей, цялото маршрутото коло! Където ме дел Барса Стимос! Където ме дел Буд Шавей, Буд Непот, Буд Паро, фамилия, Горчиво! Горчиво! Това е, където ме дел Барса Стимос. Беги оттам!
Специално Кястикал, това е бутилката на Паско! Браво! Браво! Аре! Ей! Ало, екс! Ръцете и екс! Адга! Айде, екс! Браво! Да доведе от Бонсовски бос! Така, само да изпитам. Хубава страна, а сега искам да молявам Митко, братовчета на младоженика. Момент, колеги. Митко Заял, Митко Накайчо и Илия Петров да донесат ключовете тук при мен. Илия Петров! Илия Петров! Аз съм ушел. Ищи! Ключове! Некви ключове дължиш! Така, връщат ключа на Романчо, защото той е семейен, вече ще сменява патрона. Леле! Дай ми го на мене ние, бе, Марко! Той е вече край. Добре, сега ще помогна. Букета къде е? Сега, ако обичаш, ти малко ковец настрани. Е така. Ако обичаш, ало, може ли малко? Може ли малко настрани? Всички, това са децата, които чакат букета. Всички. Охале, дали се потом. Това е 1, 2, 3, не чуда се.